А какво ми викаш, бе, просто? Той каза... Ей! Ей! Може би болек сте казал също. Защо го направи това, бе? Що съм сега? Просто. Хвани го сега, хвани го. Да, хвани си я сам. Добре. Ще ми го хванеш. Уи. Ще ми хванеш за дупото. Разбира се. Маля, ако си го взема. Как го взема аз, за да те издразни и ти да си изкараш червото от гъзъл? Е така. Бойця! Ей, сподели! Ех, хвали! I want to lick your anus. Wish death upon me. Blood in my dog and I can't see. Ходи тука, бе, пич. Идвам на печ. Рип. FML, FML. Лол. Йоп! Yes! Чао. Аре, късата. Омага, Бойчо. Омага, ти ме спаси. Омага, Бойчо, ти как ме спаси? Омага, Бойчо. О май гол, колко те обичам. Чакай. Чакай, не. Записали го. Yep. Yes, fuck yes.